Здравейте и добре дошли в канала за газово оръжие. Днес ще ви покажа един друг пистолет. Това е Carrera GT50. Имам това пистолет от доста време, но в крайна сметка реших да направя едно ревю на български, тъй като доста хора му помолиха за това. Общо взето това, което получавате като отворите кутийки, дай да почнем от кутията, между другото това е много хубаво, здраво, твърдо куфърче, не като повечето, които са едни малки и доста се гънат, нямат уплътнение или имат, но не става за нищо, така че куфърчето е много хубаво. Вътре естествено намираме пистолета, има се адаптер за ракетки, който се е завивал отпред на цевта, общо взето всички знаете какво се случва, ето сега в момента вече. Имаме и първия гаф, ама после ще стигнем до гафовете, айде първо да покажем хубавите неща. Имаме резервен пълнител, така че това е много хубаво, че имаме два пълнителя. Имаме чечица за почистване и някаква смазка, която са дали, която честно казвам не съм и не мисля да ползвам. И общо взето махаме куфарчето. И нека да погледнем пистолета. Значи, пистолета, естествено, както знаете, е 9 мм, стандартен 9 мм газов пистолет, който работи с нормални 9 мм патрони, като тези, примерно, които имам тук. Като цяло, пистолета не е никак лош. Сега не ме разберете грешно, защото по-нататък ще кажа някои доста неприятни неща за пистолета, но не е толкова лош, колкото си мислите. Като цяло наистина е много така красив наистина пистолет. А реплика е на, доколкото знам, на колумбийския Кордоба, който ако искате може да разгледате, наистина много прилича на него. Като цяло нормално, нали, за този тип пистолети, горната част е метална, долната част е полимер, пластмаса, всичко тук долу е излято. Има една малка сглобка отзаде само на тази част, която да не знам що са направили. Естествено имаме си мерни прибори, които не ни трябват. Имаме си горе предпазител, който е двустранен, което е хубаво. Лошото обаче, че този предпазител спря да работи при мен. Така че почвам с неприятните неща още от втората минута, но няма как, предпазителя наистина спря да работи, не мога да ви кажа защо. Не ми се и да го гледам, тъй като принципно той пистолет ми за колекция, дори вече не стрелям с него, но и да стрелям не е проблем, стреля си. От тук се вади пълнителят, който съдържа, може да съдържа 15 патрона и си ги побира. Това е естествено лоста за освобождаване на блока. Пистолетът е с спусъка е с двойно действие, което ще рече, че се стреля, когато е зареден и когато не е зареден, но има патрон в цевта, пак стреля. И общо взето това е, което мога да ви кажа така на пръв поглед за пистолета. Значи, отпред естествено имаме компенсатор. Както ще видите после в последствие, има, ето може да се види, цевта е частично запречена, има метален блок вътре в нея, но, нали, говорим за частично препречване, което значи, че все пак всичко си за отпред, газове изгорели и така нататък, може да се ползват всякакви специални газови в кавички патрони. Така че това по никакъв начин не пречи на пистолета да функционира, просто знаете, трябва да отговаря на някакви стандарти. И общо взето това тук е лошото, с което се ползва да се разгуби пистолета, ще стигнем до там. До тук с хубавите неща. Почваме с лошите. Значи първо има ужасен баланс, много е тежък напред. Горната част е много тежка, ви ще видите после шейната колко е дебела всъщност, тя реално там е до цялата работа. Също така тези полимерни материали, от които е направен, са така доста по-тънки, всъщност като стиснете дръжката и реално усещате как се движи в ръката ви, просто са по-тънки, респективно и по-леки.
вече долу си има пикатини релса за аксесуари, всъщност това е върне и пикатини. Подолу да ви кажа, значи, нормалните неща, които не ми харесват в кариера, не само в този, но и в другите модели, почваме с ето това. Много грозно направено, просто едно извито парче метал, рабато. Сега, верно, върши работа, хваща си без абсолютно никакъв проблем, но много грозно рабато и в момента, в който го ползвате, ми се забива ето така в пръста. Доста неприятно. Копчето за освобождаване на пълнителя, пластмасово, също много рабато. Това съм го пилил, за да се поизглади малко. Предпазителя ви казах не работи. Значи тук сега не знам дали може да го видите всъщност. Ето тези пинчета, които реално поддържат конструкцията. Това нещо стърчеше много и закачеше за абсолютно всичко. Тук все още този ръб на дръжката стърчи. Този ръб от долу на пълнителя също. Това беше по същия начин. И обаче беше по същия начин и от другата страна. Тук също. То, дори това не съм го пилил, защото то все пак не ми пречи толкова. Но също остро се закача за всякъде. Другото неприятно нещо е, че при зареждане на пистолета много, много неприятно, защото е тая част на предпазителя от двете страни. Също е много остра рабата и изобщо... изобщо не е удобна. Общо взето като цяло, другото, което може да направим, само да разглобим пистолета, да видите общо взето как се разглобява, как се сглобява, когато ще трябва да се почисти, това поне е доста лесно направено. Лошчето се завърта надолу и се издърпва. И след това, знаете познатото упражнение, назад, нагоре и дори не е нужно да го разглобявам целия, виждате всичко, виждате шейната колко е дебела. Горната част, виждате много тежко, масивно желязо. Иначе вътре е нормално, отражател, изхвъргач, всичко, което трябва да си има. Интересното нещо е, че все пак тук, където петлето контактува с иглата, може да видите, че вътре има сложена една, предполагам, че това е стомана, пластина, която реално да удря иглата, тъй като за да не се износва чукчето и да не се вдлъбва. И може да видите, обаче, въпреки че това е сложено, все пак не е центровано добре или просто трябва да го направят малко по-голямо, защото все пак вече е почнало да се изяжда отстрани от чукчето. Тук вътре си имаме нормалните неща, пружина, водач и така нататък. И когато искаме да сглобим обратно пистолета, след като вече примерно сме си го почистили. Общо взето всички знаем какво е упражнението. Назад, напред и след това хубавото нещо на тая система с този тип лошчета е, че не ви трябва други инструменти, просто се слага и пистолета отново е готов за употреба. Та, общо взето това е, което мога да ви кажа за Carrera Jeep T50. Не е лош пистолет, но за съжаление, общо взето аз бих казал много набързо направен. Това е от мен за сега. Благодаря ви. Не забравяйте да се запишете за канала ми. Чао и до скоро.